Моля, здравейте пак, ще правим втори епизод на Лудият човек. Трябва да го търсим, ама още да много намерим. А този път не го намерим, ще правим трети епизод. И честито, днеска е ден на лъжата. Вие ако сте излъжили майка ви или баща ви, и ако сте ги излъжили, пишете в коментарите мама или баща, кажете какво сте ги излъжили. Аз излъгах мама. Знаете ли какво излъгах? Нали? Той тати ходи на работа и всеки ден, само събота и неделя не ходи. И викам, защото е на пътя тате, викам на мама, тате вика за малко, тя отива, няма никой на пътя и излъгах. И честитих ден на лъжата. Пишете в коментарите долу какво сте излъгали майка ви или баща ви, или сестра ви. Така. Почваме напред. Аз съм пък с джабанки. Няма какво да пява обаче. Още го няма той Джонка. Той по принцип човека се казва Джонка. Да се разказва. Да. Тук е една баба. Опита. Той се казва човек Лудия Джонката, а аз се казвам Дидо. Аз съм Дидо. Че не мога да ходя. Няма го още този Джонка, но не знам още къде е. Аз кашлица. Изморих се хора. Пал-семо. Как се изморих? Ето го! Ей го, Джонката! Ей го! Ето го, Лудия! Ей го, чакай! Ето го! Дайте го питам нещо. Джонка! На колко години си? Много, те години ти бъдват. Това събачка му, че нема. Много. Ими да, така е. Ама как? Те по-трудно, това е по-трудно. Ти какво става с теб? Знаеш колко е 2 плюс 2? Няма да лема е Дидо. Всеки се тръгна по работата. Да. Охо, виждате ли го? Вижте го Джонката. Той е Лутос, Джонка. Лут ли е? Той напява Лутос. Видяхте ли го? Той вие знаете ли хора, че той даже не знае колко е 2 плюс 2, нито 1 плюс 1. Виждате ли го? Ето виж, изпитват го хората. Ето виж, на майната си вика. Джонито. Хората го питат, къде ходиш, той вика на майната си.
Ето, той пак вика майната си. Хоя,